Това беше вечето. Сега ще съм аз. Let's go. Вечето се вреди. Чакай, сега ще я помогна. Вечето вреди се. Марто се приви! Здрасти, Костеho. Чакай, само тренирам. Да бе, аз само те гледам как ще тренираш. Ох, това не стана. Ще повторим от стъпката. Пет, снимаш ли? Да. Сега да снимаш, добре. Той ти казах добре тренировки. Добре. И видеото стана. Това беше Фил и се извинявам за това. Така че ако тя не е спряла и не ме чуете, я убия. Не съм спряла. Просто ще я убия. Извинявам се за този Фил. Не, виж, Сега? да писвам. Добре. Сега ще бъде ред на бечето. Браво! Още един път, ако някой не това ще го изрежа сигурно. Да го спра ли? Спри го, брат, аз Фейлове. Let's go. това беше яко. Забравяме това. Краката. И сега ще се опитам да направя циганско хорало. Няма да успея. Ще бъда фейл, защото виждате колко е малко пространството. И ще щупа нещо. Или ще се щупа нещо. И сега почвам да направя. Бати! Да, на възглавницата си я чакай. Чакай да не му стимаме тук толкова близо. Нищо, добре съм. Имам кожава глава. Как